Лични нападки на Георги Славов, насочени срещу Валентин Ревански, породиха напрежение по време на сесия на Общински съвет Ямбол. Поради отнетото право на отговор по време на заседанието, Валентин Ревански разпространи в писмо до медиите своето право на отговор и гражданска позиция. Една сутрин по Нова телевизия прочетаха писмо на местен бизнесмен, който обясняваше, че той лично е платил всички разходи по концерта. Въпросният човек на бизнеса има достатъчно средства. Аз съм тук. Ако вижте... Искам само нещо да ви кажа. Не може да трябва да... Аз съм данъкоплатец и имам право. Ще ви стиска ръцете право, когато ви финансирате едно такова мероприятие. Тук повечето общински съветници са едни обикновени лицемери. Като има избори, обещават всичко и после забравят така, че Право на отговор на Валентин Ревански относно лични нападки от страна на Георги Славов по време на сесия на Общински съвет Ямбол. На 27 март Общински съвет Ямбол проведе заседание, на което бяха гласувани въпросите за местен референдум. Ясно пролича неуважението към ямболии, които искат референдума да се проведе, защото вместо вниманието на съветниците да се насочи към местното допитване, то се измести към членовете на инициативния комитет, в частност лични нападки към тях и към мен. Нападки, идващи основно от Георги Славов. Грозните лични подмятания на Славов ме принудиха да отида на режисираната от него сбирка, излъчваща се на живо в интернет, и да му отговоря лично, пред всички в залата. Но не успях, защото такава възможност по време на сесията от страна на един от слугите му, председателя на Общински съвет, не ми беше дадена и правото ми на отговор беше отнето. Господине, личните нападки винаги са били форма на безсилие на амбулантния човек. Това са причините публично да отговоря и изразя своята гражданска позиция. Георги Славов, аз съм търпелив човек и отдавна се опитвам да ви кажа, че това, което правите за Ямбол и гражданите, за областта, както и за политическата сила, която представлявате, е вредно. Ясно се видя на предсрочните избори. Вие, Славов, загубихте, а не партията, за която отговаряте. За отправените обиди по време на сесията. С това поведение паднахте много ниско. Затова не мога да покажа уважение към вас. Говоренето ви пред Общински съвет е такова, все едно в този съвет има само един общински съветник, който гласува вместо всички останали, които са от мнозинството. И никой няма право на собствено мнение, никой няма право на глас. Превърнали сте всички около вас във ваше копие. Направили сте ги зависими, научени какво да кажат, как да гласуват като послушници, които няма да мръднат заради службици, обществени поръчки и прочие. И сте ги оплели здраво около себе си. И слушат, и изпълняват. Относно вашето отношение към референдума. Факт е, че се опитвате да неглижирате желанието на хиляди ямболии, които искат да участват пряко в управлението на общината и държавата, и те го направиха по установения от закона ред. Факт е, че нарушавате закона и го знаете. И сигурно не вие за първи път. Ето и моите отговори на това, което казахте лично към мен, както и към всички хора, отдали се на тази кауза за област Ямбол. Първо, по отношение на обвиненията ви към моя син, който е един от членовете на инициативния комитет. Твърдите, че той има политически цели. Участвал ли е в тези избори или в някакви други? Много добре знаете, че не е. Ако имаше желание да е такъв, отдавна можеше да стане. Господине, вие най-добре знаете как става това. Второ, твърдите, че хората не знаели под какво се подписват. Това е обидна квалификация към всеки един от гражданите, подписали се за провеждането на местния референдум. На всяка една от бланките ясно са написани въпросите. Хората са грамотни и могат да четат, Славов. Те знаят какво подкрепят и под какво се подписват. Написано е ясно. Трето, казахте, че при внасянето на документите са липсвали мотивите за иницииране на референдума. Лъжа. Мотиви имаше и те бяха внесени, освен ако не е било разпоредено да се скрият. Четвърто, цитирахте адвокатско становище, но имаше и друго, подписано от няколко адвоката, единият от които доктор по право, адвокат към Софийската адвокатска колегия и преподавател в юридическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Становището беше предоставено на всички съветници, за да могат да се запознаят с него. Там ясно пишеше, само кои от въпросите имат нужда от корекция, без да се загуби техният смисъл. Законът го позволява. Пето, казахте, че сте гледали случайно телевизия и сте видели сметката за митинг-концерта в зала Диана.
Водещи на сутрешния блок на въпросната телевизия зададоха този въпрос. Беше нормално да получат отговор от мен. По отношение на средствата, които давам за тази кауза, за спорт и други обществени дейности, си е моя работа, Славов. За справка само ще ви отбележа, че за миналата година от дейностите, които развивам, изцяло са на свободния пазар, а не с обществени и държавни поръчки, са внесени на държавата и общинската хазна близо 700 000 лева от данъци, такси, ДДС. Имайте малко уважение за това. Така че не ми дръжте сметка къде ще помагам, разбрахте ли ме? Защо вие не отговорите колко чужди пари на данъкоплатците харчите на такива мероприятия? Защото почти съм сигурен, че в пъти надвишават реалната им цена. 6. Твърдите, че инициативният комитет за местен референдум всява страх в обществото от тъй наречените бежанци. Страховете ги насаждате вие и вашите слуги и лакеи. Факт е, че има мигрантска вълна, основно от мъже. Страхът се всява от страна на нашите и ваши политици. И той е следния. Ако България не приеме бежанци, ще ни изхвърлят от Европа и ще спрат парите. Тези политици, които насаждат такива твърдения, се страхуват, че ще загубят европейски пари в брой, които искат да откраднат със свои подставени фирми за строителство на хубави жилища, за осигуряване на лекарска помощ и други. За социално слабите българи тези придобивки ги няма, нали? Лидерите на Чехия, Унгария, Словакия и Полша решиха, че няма да приемат плана за преразпределение на мигрантите, изготвен от Европейския съюз, като определиха този план като чисто изнудване. Славов, към нито една от тези страни няма решение за спиране на пари от Европа. Дори средствата, които те освояват от Унгария, са в пъти повече от тези, които се насочват към България. За справка, по данни на Инфограф, публикувани през 2016 година за период от 7 години, Унгария е внесла 7,5 милиарда евро към Европейския съюз, а е взела 33 милиарда и 700 милиона евро, т.е. взела 4 пъти и половина повече, отколкото е дала. Полша е внесла 28 милиарда евро към Европейския съюз, а е получила 100 милиарда евро, т.е. е получила 3,5 пъти повече, отколкото е дала. България е внесла 3 милиарда 150 милиона евро, а е взела 10 милиарда 840 милиона евро, т.е. е взела 3,4 пъти повече, отколкото е дала. Това са фактите. Виждате, че България е взела по-малко от страните, които отказват да приемат мигранти. Така че не лъжете и не плашете хората, че България ще бъде изключена от Европейския съюз и средствата, които се насочват към нея, ще бъдат спрени. Това се казва заиграване с страховете на хората. България е взела много по-малко пари от Европейския съюз в резултат на слугинската политика на държавата към Европа. 7. Много пъти, когато говорихте за мен, ме наричахте човекът от бизнеса. Славов, вие сте най-големия бизнесмен в града. Приходите в общинската каса от данъци, взети от Ямбол ли, надвишават приходите сигурно на целия бизнес в града, а дали ги харчите целесъобразно е много спорно. 8. Твърдите, че имало медии, които правили нещо и пишели против решенията на Общинския съвет. Добре, Славов, след като толкова години медиите не са писали нищо срещу управлението ви, защо нямахте претенции и не казахте нищо? Може би това трябваше да стане отдавна. Сега го отчитам като грешка и съжалявам. Ще се погрижа да не се случва отново. Сега, когато ви критикуват, и то с факти и документи, защо чак сега станаха толкова лоши? Щеше ли да има за какво да ви критикуват, ако работехте в полза на хората? Ако мислихте преди да вдигате данъци и такси с цел някаква облага на гърба на гражданите? 9. Казахте, че хората, ангажирали се с инициирането на референдума, имали интерес. Какъв точно, господин Славов? Млади и милеещи за родината си хора, останали да живеят тук, законно борещи се за правата си, обикаляха през зимните месеци по малки населени места. Говориха с хората, които подкрепиха местното допитване. Какво ще спечелят инициаторите, които обвинявате, че имат някакви други намерения? Какво? Постове ли? Държавни средства ли? Какво? Отговорете ми. Постовете в областта ги раздавате основно вие, а непослушните биват изгонени, преследвани и смачквани. Има хора, които ако се престрашат да говорят, ще го потвърдят. 10. Относно подмятането ви, дали ще се явявам на избори след 2 години? Ако вие отново сте кандидат или някое ваше подобие, всеки гражданин, който не одобрява управлението на града, може да го направи, включително и аз. Има още 2 години до следващите избори, така че е прекалено рано за подобни въпроси. Не харесвам партиите. Те приличат на облечени в закон мафиотски организации. Славов, имате ли някакви проблеми с това волята на гражданите да бъде чута, за да могат да ви задължат да не правите това, което те не желаят? Дългогодишни са внушенията от вас и хората ви, използващи трибуната на Общински съвет, че от жителите на Ямбол нищо не зависи и че само властта решава. Но идва момент, в който всеки разбира, че не е така, че всеки има право на глас, защото той живее, работи, плаща солени данъци и какво ли още не.
И всеки, който иска, може, например, да присъства на заседанията на съветниците ви. Да не би да имате някакви притеснения от това. Дали гражданите на Ямбол искат да ви кажат, че желаят да живеят спокойно и искат да не им се натрапва нещо, за което не са питани. Най-лесно е да се разбере тяхното становище, като се инициира местен референдум. Запомнете, че властта ви губи легитимността си на управлението, когато няма или не позволява, както вие се опитвате да не позволите, такива законни форми на пряка демокрация, когато не се вслушва в гражданите, от които произлиза дадената ви власт. Такова управление се превръща в диктатура. Дали сте лош, отмъстителен, лицемерен човек и корумпиран? Така мога ли да ви определя? Лично съм усетил второто, но това изобщо не ме притеснява. Очаквам и опити за репресии от ваши поръчки на определени службички, но не се страхувам и ще се постарая да бъдат публично отразени. Това са причините, поради които призовавам вашето политическо ръководство да снеме доверието си и политическия чадър от вас. Вие вредите, според мен, на Ямбол, на областта и партията ви. Ако нямахте тяхната подкрепа, вероятно досега щяхте да понесете това, което заслужавате. С уважение към всеки един, който е прочел моя отговор и лично мнение. Извинявам се само на служебните лица, които присъстваха на сесията, ако с моята емоция съм нагрубил някой, но бях предизвикан. Валентин Ревански.